Трябваше да изчакаме Миро, да го видим, че той е последен с гегата. Той е батон. Това не им харесвам с тези Саничек. Супер неконтролируемо мисля. О, дай газ, че аз неща спрям. В никакъв случай. Няма спреш тук, човек. Бева, майка, да. Трябваше да излезем нагоре. Сваля малко ръката, че си ме огледалото, добре? Няма, ще минем, няма страшно. Само Жорката да идва, ама трябва да го изчакаме да издрапа. Не знам дали ще минем. Чай да излезна отвънка да ги снимам. Тъмън ще въгледам. Чакай, Жорка! Чакай, че от Деви прави клип! Бах сте кефа! От тук е много интересно, но той няма да иска. От тук ли са катерата? От тук ли са катерата? Не си вика. И бах, тук там стъпва. Не, сега са късвани тук. Ренджер няма да мине. Няма гуми. Ще мине! Мамо, мина! Чай, Жор. Богато виж, има гуми. Чакай! О, там е магистрала. Тук е Зоря. Но той пак с 300 Дай се зори. гласна от тук и кажеш да минава.